Здравейте, приятели! Аз съм Влади, Vexus BG и днеска ще направим акаунт, как да си направим акаунт в YouTube, ако някой не знае, за да качва клипове. И започваме. Така, тук ви е... Така, няма значение. И ето, не сте влезли в профила си. Влезте в профила си сега, за да качвате така и натискате вход. Сега, това са моите акаунти, но ако вие нямате, натискате плюс. Така. Информацията се проверява. Изчакваме. И ето. Така. Въведете имейл адреса си. Ако вие вече сте го въвели, или натиснете просто или създай нов профил. Ето тук. Натискаме и пишеме си името. Аз си пиша моето име. Това е моето име. Вие си напишете вашето. Напред. Натискаме напред. Сега. Въведете рождената си дата и пола си. Така. Аз съм роден на 19. Ден 19. Месец. Не април, ами септември. Година 2005. Така. Сега пол. Аз съм мъж, жена, отказ, отказване по избор. Аз съм мъж и затова натискам мъж. Пола означава какъв си, мъж, жена. И натискате напред. Вие, разбира се, си пишете вашето. Профилът не може да се създаде. Не можете да създадете профил в Google, защото не отговаря на изискването на минимална възраст. Аха. Добре. Тогава, щом не ви го дава, трябва да си оголемите малко възрастта. Да. За жалост. Има измами в този живот. Но както и да е. Аз си пиша името. Вие си пишете вашето. Така. Влизаме. Ден. 19 месец. Септември. Година. Ще напиша 1999. И пол мъжки. Мъж. Така. Дали ще ми даде сега? Дава ми. Ще използвате това потребителско име, за да влизате в профила си в Google. Потребителско име maimunskla@gmail.com. Добре. Какво става, бе? Какво трябва да направя? Не разбирам. Ага. Мисля, че се досещам. Натискате потребителско име. Ето така. И пишете. Аз пиша Владислав Тулилов. maimunskla@gmail.com. Аз ще напиша 2, защото имам друг акаунт, който съм си кръстил 1. И само, без създаване на парола. Написваме. Каква ще ми е паролата? Няма да ви показвам каква ми е паролата. Като свършва, тук просто си въвеждате паролата и натискате потвърдете паролата. Като свърша, ще пусна клипа.
Написах си паролата. Сега може да използвате телефонния си номер, за да влизате в профила си. ДРБ, 100 дъра, държава БГ, телефонен номер. Натискате си го. Моят телефонен номер е 088. Секунда. Ще си го напиша и 0889 90 65 65. И това е. Напред. Какво? Google ще изправи. Добре. Какво? Така. Добре. То си го дава, ако сте на телефон. Ето го съобщението. Натискам. Приемаме. И да. Ето ви паролата. Натискате напред. Информацията се проверява. И чакаме. Чакаме. И готово. Така. Напред. И ето ни. Чакаме да зареди. И ето. Натискате си го. Или то автоматично ви става. И за да качите клип, натискате това. Камерката. Извинете. Секунда. Не. Така, натискате камерката. Ето тук. И вече можете да си изберете кой от клиповете или да го снимате в момента. Това е. Ако като искате да си видите клип, натискате моите видеоклипове. Аз понеже няма да пускам. За гледане по-късно предпочитате. Кое? За гледане по-късно. Натискате го и тук това не е много интересно. И това беше от мене. Дано да съм ви помогнал. Нови срещи. Чао!